Гледате Европа сутрин. Какво предстои? Интервю с посланика на Украина у нас, негово превъзходителство Микола Балтажи. Какво коментираме с него в това интервю? Европейският съюз стои твърдо зад Украина и нейната териториална цялост. Думите са на председателя на съвета на съюза Доналд Туск и на Еврокомисията Жан-Клод Юнкер, които през тази седмица посетиха Киев. Стана ясно още, че всички държави членки на съюза са ратифицирали споразумението за асоциирането с Украина. Коментарите на Балтажи в следващите минути. Господин Балтажи, тази седмица в Киев на посещение бяха Доналд Туск и Жан-Клод Юнкер. Как ще коментирате визитата им? Да започнем първо с тази тема. Аз, ако позволите, бих казал, че през последно време от неделя насам се бие в Киев и в Украина, се бие пулсът на международната и световна политика. Тук става дума за нарастване на подкрепата и солидарност на Украина, на украинската тема, на украинският файл, на украинската кауза, а тя е възстановяване на териториалната цялост на Украина, тя е провеждане на успешни системни евророформи и тя е успешна европейска и евроатлантическа интеграция. Но от известно време за конфликта в Източна Украина не се говори. Това значи ли, че се нормализират, там се нормализира ситуацията и защо се говори за минските споразумения? Не, аз не мога да кажа, че за през последно време за конфликта в Донбас, който е резултат на руската военна агресия, не се говори. Обратното е, че и тук на горе посоченият самит, както и на всички други посещения, които имаха място сега в Киев, темата за мирно регулиране в Донбас беше една от ключовите, както и темата за деокупация на Крим. Освен това, нека пак да кажем, че украинското ръководство е в един постоянен политически диалог с нашите партньори и съюзници. Пак тук да припомня и посещението на президента Порошенко в САЩ, и неговата среща с президентът Тръмп, неговото посещение в Франция и разговорът има с новоизбраният президент Макрон, неговото посещение в Европейският съюз. Така че тази тема, както повтарям и темата Крим, деокупацията на Крим, или даже ако щете според думите на украинският президент, преминавани в ситуацията на Крим от политиката на непризнаване към вече реална деокупация на полуострова. Това са всичко предмети на редовни преговори, разговори, консултации и т.н. И ние като държава, като власт и цялото украинско общество сме насърчени, позитивно така настроени да търсим изход от тази ситуация. Стана ясно, че останалите страни, членки на Евросъюза, вече са ратифицирали споразумението за асоцииране на Украина. А вече и украинските граждани път могат да пътуват по-спокойно. Как се отразява това на Киев? Аз мисля, че това са позитивните моменти на европейската интеграция на Украина, които също бяха отбелязани в дискусията, нали, в Киев, защото направо всички държави ратифицираха спогодбата. По-вчера Европейският съвет прие окончателното решение и от 1 септември спогодбата за асоцииране е в сила. Така че на добър път ние ще преминем. Вече този самит беше самит на безвиза или безвизовият режим, както ние го наричаме, и на зоната на свободна търговия. Вече от 1 септември ние трябва да преминем към един качествено нов етап в европейската интеграция на Украина. Въвеждането на безвизовият режим означава, че Украина се откъсва от бившата империя и става част от европейското цивилизационно пространство. А да поговорим малко за търговията. Има ли опасност заради засилването на връзките между Киев и Брюксел Русия да спъва търговията сега? Русия спъва отдавна и не само спъва, но още преди да подпишем спогодбата за асоцииране, обяви истинска търговска война срещу моята страна. В резултат загубиха двете страни.
делът на Русия в външната търговия драстично, на Украина драстично намаля, а през същото време, и това също беше констатирано като едно позитивно развитие на европейската интеграция на Украина, търговският обмен с Европейския съюз на Украина се увеличи с 42%. Това вече са предимствата на зоната на свободна търговия. Така че ние вървим по този път, но искам специално да отбележа, че ако това не беше станал, ако Русия не бе обявила тази търговска война срещу Украина, още преди Вилнес, когато ние планирахме да подпишем, но това за жалост не стана, като знаете, и стана основната причина на революцията на достоинство, то от това Русия би спечелила също, защото чрез Украина техният бизнес, бизнеса на Русия също щеше да печели. Но те избраха друг път. Път на агресия, натиск, шантаж и откровенна военна агресия срещу Украина. А до къде стигна процеса на промяна на търговските връзки? Ами ще ви кажа само, например, ще ви кажа за селското стопанство и за енергетиката, например. Ние имаме в селското стопанство, ние зависим, или нашият износ е 2-3%. През същото време ние прифокусирахме украинският износ, а Украина е една мощна, не само индустриална, но и аграрна държава, да ви кажа, че ние произвеждаме около 55% от слънчогледово олево или произвеждаме някъде над тоест 55% от целият световен пазар. Нали? Имаме ключови позиции по износа на захар, на мед. По зърното, например, през 2016 година ние произведаме 66 тона милиона зърно. И почти половината изнесохме. Те са големи мащаби. И ние сме много благодарни на Европейският съюз за предоставяването на допълнителните търговски преференции в нашата търговия. И за енергетиката. Тук нещата изглеждат още по-добре, защото фактически ние за последната година, година и половина, фактически отказахме от вноса на руският газ. Тоест, фактически ние вкарваме газ в Украина чрез трети държави, нали? И натрупахме един много добър път. Сега на самита Украина, Европейския съюз, ние се договорихме да работим много тясно с нашите европейски партньори, да идват при нас, да вземат участието в модернизацията на украинската газопреносна система. Ще проведем специална конференция в Брюксел по тази тема и така договориме се ние да и нашата привързаност обща Украина и Европейския съюз по тема за да премахнем изграждането на газопровода Северен поток 2 и т.н. нататък. Тоест и тук ние много добре работим като част от енергийната общност европейска, Украина с Европейския съюз и разчитаме естествено на сътрудничество с България като част на Европейския съюз. И в същото време лидерите на Евросъюза изразиха притеснение така за корупционните практики в Украина и поискаха от президента Петро Порошенко да засили борбата срещу тях. Вие на какво мнение сте? Да, това е така и тези сигнали се излъчат от всички наши партньори. Това е вярно. Защото тези усилия, които украинското правителство предприема в системните реформи и там приоритет номер едно е борбата срещу корупция. Те са недостатъчни. Трябва да се засилят нашите усилия и нататъка. Ще ви кажа, че по принцип те са приветстват, нали, от нашите европейски и други партньори. Ние създадохме нормално европейско законодателство, това беше нелесно, но го направихме. Създадохме ние и редица необходимите антикорупционни органи и агенции, като антикорупционно
бюро, независим антикорупционен прокурор, които си вършат работата добре. Но има, има с какво, нали, да се, щете да се похвалим, но повтарям, ние тук сме от самото начало. Корупцията се развивала с десетилетия. Корупцията не е някакво ексклюзивно явление само за Украина, разбирате ли. Заратуй, ние сме готови да продължим, ние приемаме и помощта от нашите партньори, от страна на Европейския съюз, от страна на САЩ и други наши партньори и съюзници, и сме насърчени да вървим тук добре. В началото на седмицата стана ясно, че Украина и НАТО ще започнат разговори за пътната карта за присъединяване на Украина в НАТО. Как мислите, кога може да се случи това и как ще реагира Москва? Да започнем от края. За реакцията на Москва е ясна. Още пред самита в Букурещ 2008 година Путин бе заявил, че няма украинска държава и всичко ни е подарено, всички земи са ни подарени, и щом тя ще продължи да се движи или понякога, някой ден ще стане член на НАТО, то тогава без Донбас, без Крим, всъщност ние не станахме, ние даже не получихме планът за действие, нали? Планът за действие, на действие за членство, Membership Action Plan, но той успя да окупира Крим и да вкара войски в Донбас. Но мисълта ми е друга. Той и нататък в Русия НАТО е враг, и не само НАТО, по принцип там и Европейският съюз горе-долу се разглежда като враг. Врагове са всички там, и Америка, и Украина, и украинци. Достатъчно да се види, нали, в резултатите на социологическите проучвания. Тоест, до толкова е сега насъдена там омразата срещу демокрацията, срещу демократичните държави, демократичните институции и т.н., че това е реалност в самата Русия. Но да, ние говорим, ние повдигнахме този въпрос, водим разговори, диалог с всички държави, членки на Европейския съюз по този въпрос, но естествено, че това, тук е необходим консенсус. Така че нека да изчакаме, да го проведем този диалог, да видим как ще вървят нещата, но ясно, че ние трябва да минем през това. В момента да бъдем реалисти, не сме готови нито Украина, нито НАТО. Украина да се интегрира в Алианса, но искам да кажа, че като никога имаме много високо ниво от обществена подкрепа. Никога сме нямали такова от 1991 година. Малко, по-малко от 50 на 147, ако 47-48%, тя е изключително висока подкрепа, но тя стана и въобще нашата амбиция ние да станем член на НАТО, тя се засили след въоруженната агресия от страна на Руската федерация. По време на Майдана никой не говореше за НАТО. Това е истината. В началото на разговора споменахте за редицата посещения. Да споменем това и на Рекс Тилърсън. Той пък призова Русия да направи първи стъпки за деескалация на напрежението в Източна Украина. Не е ли доста пожелателно това според вас? Как ще... Има и по-категорични. Нека да си спомним какво заяви президентът Тръмп в Варшава, че Русия трябва да спре дестабилизацията на Украина. Имаше и по-рано заяви в изявление от Държавния департамент и т.н. и по Крим, Русия да остави Крим, да го деокупира и т.н. И това е така. Така че има и такива изявления, но ясно е, че държавният секретар на САЩ се обръща към Русия, защото Русия и Кремъл носят персоналната отговорност за ситуацията в Донбас. Няма там гражданска война, няма там вътрешен конфликт. Има реално руско военно присъствие, което и до днешния ден Кремль отрича. Затова говорят всички, има стотици и стотици доказателства. Неотдавно пак украинските войници хванаха един руски офицер, който просто
Това го признава пред камерата, а майка му се обръща към украинският президент, той да го помилва. Тя би могла да се обърне към руският президент по същият начин, той да помилва украинските политически затворници, които бяха осъдени незаконно за нищо, и 10 години, и 22 години на украинските патриоти, като Олег Сенцов, като Колченко, като други наши патриоти, които са осъдени за така наречен тероризъм, диверсионна дейност и т.н. Това е просто абсурд. На нашата територия. Вижте, до какво е стигнала Русия. Никой в историята не си е позволял такива неща. Да влизаш там, кой на чужда територия, и да хващаш там хора, да ги превръщаш, да ги прикарваш в Русия, там да ги осъждаш с един естествено послушен на Кремъл съд. Там няма независима юриспруденция, няма независим съд, няма независим прокурор и съдии. И това е, значи, Русия носи отговорността и за Крим. Така че тези призиви от страна на САЩ и решенията на САЩ и на Европейския съюз, и пак по време на този самит, за който ние говорихме, Украина и Европейския съюз, двете страни потвърдиха тяхната привързаност към продължаването на санкциите, и сигналът е еднозначен. До когато не се изпълнят Минските споразумения, до когато не се върне Крим, т.е. всъщност до когато Русия не устрани тези проблеми, които предизвикаха тези санкции. Много благодаря, че се съгласихте да коментирате тези актуални теми пред камерата на телевизия Европа. Благодаря на вас, да сте живи и здрави. А в последната част на Европа сутрин, както всяка неделя, ще ви покажем позитивните новини, така че не ни пропускайте, останете с нас.